Защо пием и пушим повече? Отговорът след минути. Добър вечер, това са новините на TVN. Аз съм Йоана Ангелова. Ето какво ще ви покажем. Младежите в Добричко нямат интерес да работят в институциите. Държавата дава 8 милиона лева за образование в Ловешко. Слаб интерес към кариерното развитие в държавните и общинските институции в Добричко. Този извод направиха от местната дирекция на Бюрото по труда. В същото време има две национални програми, които предлагат работа за младежи. Старт в кариерата и родители в заетост. Първата е ориентирана към висшисти до 29 години, а втората към родители с малки деца и стартира за първи път. До 9 октомври в бюрата по труда се приемат документи на младежи с висше образование за участие в програма «Старт в кариерата». Тя предоставя възможност за 9-месечен стаж по придобита специалност в централни институции, министерства, агенции, областни и общински администрации. Местата за територията, обслужвана от бюрото по труда в Добрич, са 28. Определено съм обезпокоен от гледна точка, че до момента, независимо от информационните срещи, които провеждаме, изключително малко са подадените заявления. Да не кажа, че са само две. Мисля, че за да придобият професионален опит, една от възможностите в публичната администрация в държавния сектор е най-удобния. До дни предстои стартирането на проект «Родители в заетост» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Проектът самия «Родители в заетост» ще се реализира в подкрепа на родители с малки деца с цел улесняване достъпа им до пазара на труда, като за по-добро съчетаване на професионалните и семейните задължения на започващи или вършащи се на работа родители се предвижда безработни или неактивни лица след регистрация в дирекция бюро по труда да бъдат наемани на трудов договор като детекладачи и да полагат грижи за отглеждане на деца от 0 до 5 години. Одобрените работещи родители могат да получат грижа за децата си до 18 месеца, а тези, които в момента на кандидатстване нямат работа, ще могат паралелно да ползват детегледач до 4 месеца и посредничество за заетост от бюрото по труда. Заделените средства по програмата са около 20 милиона лева и от нея ще могат да се възползват 1500 души. Една от причините за нарастващата употреба на алкохол в Добричко е неговата достъпност, твърдят експерти. Подрастващите подражават на възрастните или искат да се издигнат в очите на връстниците си с употребата му. Същевременно контролът за продажба на спиртни напитки на непълнолетни е занижена, смятат психолози. Що се отнася до повишаването на тютюнопушенето, регистрирано от статистиката, специалистите наблюдават нещо различно. Вижте какво. Употребата на алкохол се увеличава не само у нас, но и в световен мащаб. Това е най-достъпното. Легалното, най-достъпното. Съответно, в заведенията се предлага алкохол и на непълнолетни, и на малолетни. И обикновено цигарите вървят с алкохола. Но пък това, което наблюдавам, съвременните младежи пушат по-малко цигари, но пък употребяват за сметка на това повече марихуана. Причините са различни, но превръщането му в зависимост не е генетично предразположение, споделя психоложката. Основната причина е това, което виждаш. Социалното научаване. Тръгваме от семейството, после стигаме до приятелите, до това каква е културата на кръга, в който се движиш. Българинът предпочита да бори стреса на чашка с приятели, която постепенно се превръща в зависимост. Употребата на алкохол, цигари и наркотици обаче не решава проблемите, а само ги омаловажава за известно време, убедени са специалистите. Пренасяме се в Шумен. Над 100 нарушения на правилата за паркиране са установили общинските инспектори. Актовете са издадени само за 2 седмици, а спиращите в центъра на града са най-често санкционираните. Само за 15 дни представителите на община Шумен са съставили 52 акта, а съвместно с полицията са започнати 60 процедури срещу нарушения на закона за движение на пътищата и наредба 1. Говорим най-вече за паркиране в зоната на кръстовища, паркиране след съответните знаци B27, B28, забраним престой паркирането и само паркирането. Говорим за престой и паркиране преди пешеходна пътека, на спирки на градския транспорт и така нататък. Според шофьорите, правилата се нарушават не толкова заради непознаване на правилника за движение, а защото много трудно се намират места за паркиране. Много трудно. Много трудно, особено тук в централната част. А там след светофара, виж какво става. А тук за места не ми говорите изобщо. В поликлиниката, както и,
там няма къде да се спира почти. И спират отвънка и там и, ето и мен се ме глобявали точно вънка. Имало е случай, когато и за 5 минутки спрял си, нали, даже си в колата и пак се получават тия всичките неща. Защото няма място. Трябва още да се направят. По общинската наредба 1 се санкционират и водачи, спрели на тротуара или в тревните площи. Глобите са между 50 и 200 лева. Между 3500 и 4000 жени годишно се разболяват от рак на гърдата, сочи страшната статистика. Това стана ясно по време на посещението на розовия кемпер на фондация Една от 8 старата столица. Акцията даде възможност на жени с диагноза рак на гърдата да получат безплатни информационни материали, чурбани, перуки и много полезни съвети, с които да се преборят с болестта. И най-важното – моралната подкрепа, че не са сами. Над 50 жени с диагноза рак на гърдата посетиха розовия кемпер на фондация Една от 8 в Велико Търново. Основните им питания храненето засягат най-вече. По време на лечение, след това как да продължат, кога пада косата, кога се връща вече качествения живот след това. Чисто практически показах им гимнастики с какво могат да поддържат кръговрата на лимфата. Единствената превенция от рак на гърдата по думите на Вера Николова е ежегодното посещение на мамолог. Посещението на мамолог е ежегодно и то от 25 годишна възраст поне, защото болестта страшно много се подмлади. На търновката Боянка Игнатова и предстои химио и лъчетерапия, но тя е убедена, че със силна вяра ще се пребори и ще оздравее. Съжалявам, че се случва и на млади хора, но от всичко смятам, че човек трябва да си направи поука, да сме добри, добронамерени, да мислим добро, да се случва добро. Не позитивното мислене, а високо енергийното говорене са ключът към отблъскването на болестта или справянето с нея. Това са част от съветите, които дава психологът Антонина Топалова. Мой съвет към всички, не само към жените, които минават през това лечение. Не приемайте толкова драматично всичко. Например, от инсулт, инфаркт и от диабет умират много повече хора, отколкото от рак на гърдата. Розовият кемпер на Една от 8 е посетил 25 града в страната от юли месец насам в рамките на кампанията Сърдечни приятелки. Фондацията организира и други инициативи. Само за миналата година в две болници в София са извършени над 800 профилактични прегледи за рак на гърдата на млади жени. Община Добричка ще предлага топъл обяд на 240 души в затруднено положение през следващите две години. Това стана ясно на редовно заседание на Общинския съвет. Общата финансова стойност на проекта е 185 000 лева, а подкрепата от Европейския фонд за подпомагане е 80% от сумата. Община Добричка предлага социална услуга обществена трапезария за нуждаещи се от 5 години, обхванати с 170 души. От тази година услугата е с ново име – топъл обяд и се финансира от Европейски фонд за подпомагане. Министерството на труда и социалната политика одобрява разширяване на дейността, която вече ще включва повече хора в материално затруднение. По този начин ние обхващаме нуждаещи се от 43 села в нашата община. И топлия обяд ще бъде подготвен във всичките 13 домашни социални патронажи, с които общината разполага. За съфинансирането на проекта обаче са необходими 32 000 лева авансово плащане към Агенцията за социално подпомагане. За обезпечаване на плащането съветниците единодушно гласуваха кметът да подпише запис на заповед за въпросната сума. Община Шумен предвижда рехабилитация на уличното осветление в града и селата за 2,5 милиона лева. Проектът ще се изпълнява през 2018 година, но за осъществяването му е възможно да се изтегли и кредит. Общинският съвет Шумен подкрепи предлаганата актуализация на бюджетната прогноза, в която се включва ремонт на уличното осветление за 2,5 милиона лева. В документа е посочено, че средствата ще се осигурят чрез заем. Това предизвика недоволството на съветниците от БСП. Те предложиха друг вариант за финансиране. Именно чрез осъществяване на тези инвестиции с ЕСКО договори, без община Шумен да се налага да инвестира собствени пари литолев и без да поема какъвто и да било дълг за тези инвестиции.
При него самата фирма изпълнител ще направи капиталовложението. Това според кмета Любомир Христов щяло да струва по-скъпо. Някъде в края на годината, на 10-те години, ликвата е около 30%. Нали разбирате, че няма как да дойде една фирма, да изгради всичко това, да хвърли едни пари и да не спечели от нищо. И вместо ние да получим един кредит за 2%, да направим едно модерно осветление. В момента състоянието на осветителната мрежа не е добро. Тя е с технология от преди 30 години и на много места има проблеми с кабелите и осветителните тела, уточниха от община Шумен. Може би няма да може с 2 милиона и 600 хиляди да се реши за цялата община. Включваме селата. Но аз си мисля, че голямата част от Шумен осветлението ще се подобри и ще се усети веднага ефекта отново в бюджета с намаляване на разходите по поддръжка и по разходи за ток. Чрез реализирането на проекта общината смята да постигне няколко основни цели: намаляване на разходите за енергия и поддръжка на съоръженията, повишаване на енергийната ефективност и възвръщаемост на инвестицията. И на тема образование. Малко повече от 8 милиона е насочена от държавата сума към Ловешко. От средствата ще се възползват общо 7 от 13 училища в общината, 3 детски градини и 1 детска ясла. В общата сума е включен и ремонтът на физкултурния салон на основно училище Свети Свети Кирил и Методий в квартал Гозница, който се финансира от държавния бюджет чрез Министерството на образованието и културата с 283 000 лева. Включват се и ремонтите на две професионални гимназии по ветеринарна медицина и гимназията по механо-електротехника. И разбира се, средствата, които са по общинския проект, част от инвестиционната програма, на който направихме вече и първа копка, с безвъзмезна финансова помощ в размер на 5 милиона 613 365.19 лева. Извън тези средства, които са по европейски програми, както и извън средствата по единен разходен стандарт, община Ловеч само за месец септември по документи е получила почти 203 000 лева, а с две министерски постановления са получени още 31 660 лева за национална програма ученически олимпиади и състезания и национална програма осигуряване на съвременна образователна среда. Общата сума за септември възлиза на близо 235 000 лева. Оставаме на тема образование с положителен знак. Преподавателят от Великотърновския университет, професор Иван Станков, получава националната награда за литературна критика на името на Иван Радославов и Иван Мешеков. Отличието се връчва от община Златарица и катедрата по българската литература към Висшето училище на всеки 2 години. Наградата е за цялостен принос в областта на литературната критика. Тя е учредена преди четвърт век в Златарица в чест на двамата големи български критици, свързани с града. Иван Радославов, в чието корени са оттам, и Иван Мешеков, който е роден в Златарица. Наградата е национална и няма аналог. Това е награда специално, не можем да кажем, а единствената национална награда за литературна критика в България. И виждате, толкова години вече тя се връчва. Таз годишният лауреат е избран единодушно от всички членове на катедра Българска литература, каза ръководителят и професор Николай Димитров. Като цяло наградата е замислена като цялостен принос на тези литератури, не се дава само за една конкретна книга, отделна книга, като цялостен принос към литературната наука. За тази година пак с явно гласуване, с пълно единодушие, катедрата реши да присъди наградата на професор, доктор на науките Иван Станков. Материалният израз на наградата са парична сума, почетна грамота и статуетка на богинята Бендида, изработена от професор Константин Денев. През годините носители на престижната национална награда са били изтъкнати литератори, сред които Никола Георгиев, Светозар Игов и Михаил Неделчев. На всеки 2 години около награждаването се провежда и дискусия с участието на преподаватели и докторанти от различни университети. Това бяха по-важните теми на 28 септември. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Йоан Ангелова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.